Може се самоубиеш просто. И да си оставиш айтемите някъде, където ги знаеш, да се самоубиеш. И после какво? Разпамва ли? И просто си отиваш да си ги вземеш. Докато яйцето ни е... Докато яйцето ни е живо, разпамва, да. Ага. Ние кой отбор сме? Зелени. Зелени, да. За извъз така боко е. Къде отиде точно, че не мога да се върнеш тази бре? Аз съм по средата на мапа. Те, голямото дърво, дете. О, то не трябваше да се пълнете. Палетоме, разцепи, братле. Копелетоме, уби се с три хита, да ти шивам мустарите, да ти шивам. Майко! Трябва, че идват, идват. Хелп! Е, ела тука, бе! Ела тука, бе! Къде са, бе? А, тия червените. А, още един. Още има ли? Тича ни към яйцето, бе! Той не може да го щупи. Айде, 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 айде. Айде. Запорихте ли го, педареле? Чакайте, че си оправям тук, айпито в тези, майко. Майко. Ай, моля, псо, бе. Абе, пускай си. Що му те влече? Майко, леле, леле, кръвта му е коса, бре. Леле, ден, бе.